Днешният епизод от 0 до 100 години героят ми ще претърпи самолетна катастрофа, след което ще попадне на остров, където една жена ще се опита да го убие. А какво ще стане до края на епизода, ще разберете след като го изгледате. Разбира се, вие ако желаете още на тази игра, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, за хората, които не ме следват в Instagram профилът ми, могат да го направят, тъй като тези дни се очаква да кача и първият giveaway за месеца. А до края му ще има цели още два. А сега да ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Айде започваме. Или продължаваме. Или играта не иска да тръгне. Вудо. До 100 продължава играта, така ли? Сега разбирам защо всъщност има толкова много реклами. Всички игри на тая компания просто бликат от реклами. И аз влизам и им пиша отрицателни ревюта заради това, че игрите им просто не се играят от реклами. Така че хора, ако свалите игра на Voodoo, докато играете си, изключвайте нета. Препоръчително е. Въпреки това пак излизат някакви реклами, което не знам как се случва. Така, предният път избягахме от полицията. И идваме на някакъв мотел. Здравейте, здравейте, ще желая една стая. Мали, каква скърцаща врата само. Сядам си тъжничък. И така минават... А, една година всъщност, помислих, че са две. Добре. Дали ще не доведе? О, до бара! Ще пием! Трябват комедианти. Само комедиант не си. Сега ще стана, гледай. Това си съм? Да, ти си. А, ладът, откъде съм намерил пари за костюм? А, това е най-скапаната шега, която съм чул. Какво казала едната на другата? Какво да отбележа, брат? Ви двете са малумни. You're my best friend. Айде. Не мога да повярвам, че ми пляскат. Ей, двамата са тежко пияни, бе, пич. Не ти се, не се радват на шегата, тя просто за това, че са се напили по-скоро. Нали? Кое е най-тъпото животно в джунглата, маймуната или полярната мечка? Полярната мечка. Трябва да кажеш като шега. Да стане забавно, ама то пак не е забавно. Тя не ми каже, че наистина се скъсват от смях. Моля ви, излезе на бара. Да, направо се напикаха. Дайте някой бакшиш! Нямам да, пари. Само бакшиш няма да дам на това. Айде бе, кога ще ми порасне брада, си личия, че съм на 45? Еба, ти пак мога да се бръсне. Аз една година съм прекарал в бара, брат. Ме по-добре, отколкото да си в затвора. That's not cool, копеле. Да. Леле, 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 ще стана феймъс, гледай само. Ground beef, мамка му! Не, писча шеги! Въй, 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 въй. Като цяло хуморът на англичаните съм го забеля... Аз е типичен английски хумор. Да, де, но е смахнат. Не ето, е смахнат. Гледайте сега, играта е изтеглена обаче, но ме карат уж да го сваля, защото не се е свалила и да си включа интернет. Измамници такива. Двамата знаем, че няма да ти пуснат да довършиш играта без да им дадеш пари. Нали? Охо, я гледай каква публика само. Шалиту. Шалиту. Не знам за... О, не. The people are dying to да, get да, it. Да, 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 да. Охо, какво е това ръка пляска? Оле, боже. Оф. Мале, мале, мале. Тия шегички са... Комедийни шоута да не са така. Никога не съм бил. Ето я и първата реклама. Мале, надявам се на 50 вече да съм с бастун. Охо, частия самолет, брат! Да се бият за 2 лева. Ще искам чаша. Мале, гледай, гледай, аз съм сланци, брат. И една... Ще се разбия самолета според мен. А, Шадла, what? Това откъде го знаят? Аз май всъщност така си кръстих героя. Да, вероятно. Остана. Май...
Залата. То направо амфитеатър, бе. Брат. Добре, завладявам света просто. Садбери. Булбери. Макар и да не знам защо трябва да... Това няма лойка. Не го разбирам всъщност. Да, няма лойка. Ими, айде, булбери. Има ли ръкопляскане? Има, има. Има ръкопляската на тошина. Защо носът ти не може да бъде 12 инча? Защото Пиноккио не е реален. Да, Леле. Твоя герой си е влушил шегите за една година. Нещо си има. Един от бананите от мен. Така, здравейте отново. Добре, това го помниш, Пиноккиото. Не е Пиноккиото. А не, чакай, това да направо те пусна от грешното. Не върваме това танц. Направо много забавно. Добре, мале, скоро ще ударим 50. Сигурно пак ще стане. Мале! Какво става? Иска да те фане малко да... Охо! Хвана ме! Скъпи, тука. Аз съм най-големият ти фен. Буквално. Ай ще дам прегръдка. Дай прегръдка, защото иначе ще стане много лошо за кариерата ти. Ще има четворка? Или? Две деца и една грамадна, да. Така... Да, няма такова нещо. Гледали са ти видеото и са разбрали как мамиш. Ако някой е пробвал игрите им, отивайте да им напишете отрицателни ревюта. На летището съм, защо нямам частен самолет? Този ме разпозна. Юра Шадла! Оф. Феновете ли? Айде, добре, бъди добър със феновете. А Калконао? Шига, която съм чувал някога. Нали? The Winning Ring. The Lord of the Ring. Ау! Не, брат, как това? Бе, другото, това беше по-забавният отговор. Вие бавате ли се? Я махайте се от тука. А, така, тръгнаха си. Ама сега ще ги върна. Ах, вие старци такива! Не знам какво му е забавното на това. И те не знаят, ама пляскат. Ме на по-забавния отговор фулят бананите. Хих, майка ви. Мале, то съм молете изгни отвън. О-оу! Да, казвайте, че ще има инцидент със самолет. О-оу! Леле. Да седя ли да скачам? Стой. Не се... Как ще скочиш без парашут си дори? Стоиш и чакаш то да се опита да приводни самолета, ако да сте на океан, макар е. Брат. Не ме бива на тая игра. Тук ще умрях. Представяш ли си след време живота буквално да е това? Е така, умираш и ти предлагат, ще изгледаш една реклама, за да останеш жив. Бич, извинявай много, ама ще изгледам рекламата. И две ще изгледам даже. Добре, скачаме. Значи, добре, ама как ще... Ти ще умреш при двата случая. Моля те, не ми каза, че ще оцелееш като паднеш от такава височина в океана. Ами, най-вероятно сега... Fortnite. Ще ми се отвори тайно парашута или ще си използвам... Якито като парашут, не знам. Ползваш якито като парашут, не мога да не ми кажа, че това ще стане. Така, сега гледай, започвам отново, за трети път. А, да. Нов живот. Няма да обяснят как оцеля. Няма да обяснят как оцеля падането. Хей, най-накрая! Съм пустил брада. А кои са пак тия и откъде се появиха така на среднището? А, не, това са спомени. Мечта, той халюцинира за жена. Спомени са, бе. А, така ли. Айде, дрехите вече са ми се скъсали. Това ми напомня на оная играта, дето беше маймуна. Нали? И развиваше човечеството. Гледай сега! Ще трябва да ловувам! Я! Индианци! Канибали. Ще те изядат, аз ти гарантирам. Или ще те присъединят към племето. В устана бас не мога да се покатеря на едно дърво. И риба не мога да хвана. И на това бас се му се казва тотем. Даде. Нямаше избор, давай просто и без това ще намерят иначе. Здравейте, колешки!
Те май мене ще ме ловуват. Гледай сега. Най-вероятно ще съм единствения мъж на острова и ще им трябвам. О, ще заподиш целия остров. Това е майка и дете. Сега ще направим сестрича. Така. И сега ще си направя цяло селище. Нали? Оттуда, мое собствено. Да. Добре, браво. Добри маневри. Чакай да се присъединя, да. Какво размахвам? Оу! Какво правиш, пичко? Какво беше това? Тя ми разби главата. Аз Спайдърмен ли съм? Тук май трябва да има въже, което е невидимо. Една година по-късно се превърна в Чубака. Гери ся. Ти стана Маугли или Тарзан. Едно от двете. Добре, кажи честно, че са тия маневри, не. За една година само косата ми е пораснала. Е, ти сигурно имаш някакъв... Оле, тук ще имам избор. Вей, това е много важно сега да избера правилния. Най-вероятно ще дойдат спасители. Е, бягай, не чакай, да, всъщност бягаш и ги взимаш с тебе. Не, ако избягам ще остана без тях. Не! Да, нямаш много избор, няма да гледам 9 реклами. Ще гледаш 9 реклами. Не, няма да гледам 9 реклами, предпочитам да напуснеш. Оф, малу, Добре, отивам да гледам фокуса. Кажи къде свършат рекламите. Добре. Монстър е проблем. Да, той имаше ограничен лимит на рекламите. Как му е 9, бе, брат? Не можаха ли поне 4 или 3 да сложат? Али максимум 5. Те ти казаха, искаме 2 лева буквално, за да продължиш. Айде, де! Нямаш избор, напускай! О, веро ли ще го плати, бе? А видо такава, как ще дадеш 2 лева за това? Така... Теща уредня. О, и тая. Продължаваме. Добре, Баско, Васко. Минус 2 лева. 2 лева. Васе, виж, че компанията спечели. Пъпъръпъп. И сега ме нахара пак да платя, представяш ли си? Мислиш, че ще ме изненада? Гледай, брат. Ще гледа. А, чакай, мислиш, че ти се пусна реклама. Направил съм си чисто нова къща. А, това са спини. Брат, съжалявам, че ще го кажа, ама тройка. Не, тази на 12. Просто не, накрая. Е неморално. Накрая ще остана без нито една обета за това. Изкараш, така ще се избият и ще можеш да напуснеш острова спокойно. А, да, тази ще отмъсти. Айде, казах ти тройка да направиш. Глупак. Айде, сега ще подпали газа. Не! What the fuck? Брат! Зърхти. Ама той играта ме кара да я направя! Знаех се, че нещо такова ще стане, само дето си мислех, че няма да е толкова скоро. Добре. Добре, а едната е на 20, другата е на 18. Защо разликата им в физиката е толкова грамадна обаче? Явно... Да, може да са от различни въщи. Давай просто тройката и да се свършва. Айде. Разбали ме шегата да се свършва. Много си забавен. По-забавен съм от това твоя, така че... Сега гледай! Деца! What? Какво е това, бе? Какво съм направил унази вечер? Станах баща на 57! Стига, бе! Никога не е твърде късно. А вече съм с пушка. Не. Оле! Е, сега ще стане лошо. Атакувам? Чакай, първо се опитай да им помогнеш. Добре. Ще направите селище. Месо! Това с мутиката, какво прави? Ама те са само мъже, те ще ми вземат децата! И тебе ще те вземат, май. Ай, как те клъцна с мутичката, леле! Брат, оттрепаха, ама аз този епизод умрях 100 пъти! Твърде си добър с хората. О, не, вече е смърт. В принцип има една много правилна поговорка, която обаче пък обезкуражава хората да помагат на останалите. И тя е... Я, точно. Направи добро, изяш лайно. Не винаги. Това ти казвам, не винаги е така, но... Това, че правиш
добро за хората не значи, че ще го получиш обратно. И тоя пич се чарджва като някой от Наруто. Добро, по принцип не трябва да очакваш да го получиш обратно същото добро. Правиш добро, за да направиш друго, не за да... Да, да, така е. А знаеш какво стана сега? Май живота ми свършва тук. Боже, ще те охапе змия. Трансформира се в пенсия. На живота ми... На 61 години ще умреш. Да. Стига, бе, това е много гадно да знам, че ще умра. А ти ги преби, сега са лоялни към тебе. What the fuck? Да, да, да. Кой пречи да те наръгат пад в съня ти? А не, то просто няма какво повече да се случи, защото ти избра да останеш на острова. Пича, имаше кратък живот изпълнен с много... Бил съм, значи, на 61 години с net worth 53 000 долара. Толкова малко, брат! А уж бях голямата звезда. Комедиан по кариера, сила 65, комедиан. Щастие... Щастие 80%, което е много важно. Поне съм умрял щастлив. И сега мога да се върна във времето и да видим какво би се случило, ако се бях върнал в града. Ако не беше дал 2 лева, искаш да кажеш. Да. Вау! Колко шанта в живот само. Надявам се да ви е харесал епизода. Ако е така, искате още да чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.